хора, и сега с вас ще отваряме адвент календара на Балея. Специално искам да кажа здрасти на Авито, тъй като тя в училище много казва ми, че много харесва как отварям адвент календара. И да, здрасти, Ави! Само забравих да кажа, отваряме прозорче номер 23. То е ето тук. Предварително съм си го продупчила, не знам защо. Айде да го отворим. Ето, много лесно се отвори този ден. Не го очаквах, наистина много лесно. Пише усмивка, само знам това. Смайл. Усмивка, даже не знам дали е смайл. Усмивка. Виж. И не знам какво е. Да, ето. И какво е това? Това е душ гел с аромат на лежници и... Какво беше другото? И бадеми. Спомних си го. Гледах го. А вие гледате следващата последната част. Чао!